Обичайният трафик за главния път Е-79 в момента е пренасочен през този второкласен път, който се руши заради многото автомобили и заради постоянните дъждове в последно време. Пътят е сигнализиран с необходимите знаци, но това не го прави по-безопасен. Минават с над 100 км тук и деца пресичат, идват при мен в магазина. Еми, какво да ви кажа повече? Еми, ето, гледай, дръпнете си малко, дръпнете си. Много ли е по-засилен трафика сега, откакто пътя от тук? Тук по 5-6 лентира минават на ден. Бързо, бавно? Еми, някои карате над 100. Край пътните къщи бавно се рушат, оплакват се хората, които предвидливо са направили собственоръчни обозначения, за да не влезе камион в къщата им. Аз там живея. Ми стресе къщата. Как не? Ми страх. Страх ми е, ама шо да правя? Да бягам от къщата, дек да еда. У космос. Този мост, който поема ежедневният трафик, също е в окаяно състояние и е на път да рухне и повлече със себе си коли и хора. Питайте там правителството, според мен, дали е направена настилка при да си пусне пътя. От пътната агенция отговориха, че предстои полагане на асфалт, подсилване на банкета и поставяне на мантинели на потенциално опасните места. Ще се прави и маркировка, но през март.